Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в поредния епизод от поредицата Online Medicine с мен, доктор Цанко Стефанов. В днешния видеоматериал ще си поговорим, скъпи приятели, за така нашумелия напоследък Хавански синдром. И да започваме с основната тема. Какво представлява нашумелият Хавански синдром? Терминът синдром на Хавана или Хавански синдром се отнася до набор от симптоми, чийто произход остава загадка и които според скорошни известия в медийния свят са поразили известен брой американски дипломати и военнослужащи. Служителите на посолството на САЩ и Канада в Хавана, Куба, първоначално съобщиха за симптомите през далечната 2016 година. Кои са основните симптоми на Хаванския синдром? Те включват обща отпадналост, дискомфорт, шум, извънене в ушите, главоболие, световъртеж, както и липса на стабилна походка, както и някои когнитивни увреждания. От 2017 година насам хора в различни страни, включително Китай, Ню Делхи, Индия, Европа и Вашингтон, окръг Колумбия, съобщават, че страдат от тези симптоми, включително членове на разузнавателната и военната общност на САЩ и техните семейства. Все още науката няма достатъчно данни какво причинява това заболяване и дали е истинско или не. Служителите на Държавния департамент ги определят като необясними кризи на здравето, докато директорът на ЦРУ Уилям Бърнс официално ги нарече форма на атаки или атака. Експертната комисия на Националните академии на науките, инженерството и медицината заключи през декември 2020 година, че микровълновата енергия, по-специално насочената импулсна радиочастотна енергия, изглежда най-правдоподобният механизъм за обяснение на странните случаи сред тези, които комисията разгледа. Но, че всяка възможна причина остава спекулативна до последно. Ултразвукът, хербицидите и масовите психогенни заболявания са споменати като възможни причинители. Американското разузнаване и правителствени организации и служители изразяват директно обвинение пред пресата, че руското военно разузнаване е виновно за Хаванския синдром, но за сега нямат особено добре изграден и потвърден консенсус по темата, както и няма официално заключение за причината. А според последните новини по случая, чуждестранна намеса е изцяло изключена и поради липса на сериозна ангажираност от страна на висши полицаи и ръководители, ЦРУ се е наложило да отстрани ръководителят на агенцията си в Виена, тъй като е приел за несериозни оплакванията на някои от своите агенти. Според предварителен доклад, публикуван от Централното разузнавателно управление ЦРУ през януари 2022 година, 976 от 1000 разгледани случаи или изследвания случаи не са открити по какъвто и да било начин да са свързани или да е имало някакъв вид чуждестранно участие или въздействие. Не е имало непрекъснато световно усилие от враждебна държава, както беше обявено преди, което да бъде обвинено за развитието на въпросното състояние. Експерти, свикани от администрацията на Байден, публикуваха обобщен доклад през февруари 2022 година, в който се предполага, че радиовълните може да са причинили някои от пораженията върху офицери и дипломати от ЦРУ и напълно изключвайки възможността стрес или психосоматични реакции да са отговорни за случаите на Хавански синдром, които са преминали на изследвания през тях. Диагнозата Хавански синдром се поставя на базата на щателно снемане на анамнеза, т.е. история на заболяването, клинична картина, както и продължителност на страданието. Социалните фактори в живота на пациента също са значими. На първо място стои провеждането на ядрено-магнитен резонанс за поставянето на диагнозата. В скорошно проучване се доказва, че функционалната свързаност в слуховата и визуалното пространствена субмрежа, но не и в подмрежата за изпълнителен контрол, се различава значително между двете групи на изследванията при пациенти. Пациентите с симптоми и контролна група безсимптомни здрави индивиди са подложени на този тест, използвайки най-съвременното магнитно-резонансно изображение на мозъка.
Не е ясно дали тези вариации имат някакво отношение към грижите за пациентите, като за целта е необходимо да се проведат множество бъдещи проучвания. И сега основния въпрос, дами и господа. Как се лекува Хавански синдром? Тъй като това е синдром, който напоследък много нашумя, много медии, много търсения на информация, аз се постарах да извадя най-новата информация, която е публикувана в медийното пространство, в интернет, в медицинските журнали, по отношение на лечението. И конкретно, що се отнася до лечението, точно сега ще ви предоставя резултатите от съвсем скорошно проучване, които показват ефективност на определени методи при борбата с това състояние. В последно проучване, което беше публикувано в Frontiers IN, са използвани някои методи за овладяване на състоянието и съответно са публикувани всички резултати от терапевтичния подход. Използвани са 10 поредни сесии по 1 час всяка, за да се осигури 5-дневна мултимодална програма от неврологични упражнения по модела на Carrick от 2017 година. Всяка сесия включва вестибуларни рехабилитационни упражнения, ортоптични упражнения, въртене извън вертикалната ос с помощта на много осен въртящ се стол, вестибуларни упражнения, невромускулно трениране и упражнения и превъзпитание, т.е. създаване на нов модел на поведение и на възприятие на нервомускулно ниво, включващо сложни движения на десните горни и долни крайници и повтаряща се десни горни и долни крайници и повтаряща се периферна соматосензорна стимулация. Резултатът е, че симптомите на пациентите са намалили до 36,54%, от TMTA времето е спаднало до 31,9 секунди, което е подобрение с 48,04% в симптоматичния комплекс, а времето за TMTB е намаляло до 43,5 секунди, което е 47,14% подобрение в симптоматичния комплекс след завършване на терапевтичната програма срещу симптомите и пораженията на Хавански синдром. Предвид липсата на окончателни диагностично-терапевтични мерки за синдрома на Хавана или Хавански синдром, учените заключват, че мултимодална 5-дневна програма за интензивна терапия може да бъде реалистична стратегия за намаляване на тежестта на симптоми като замаяност и когнитивно увреждане при пациенти, страдащи от Хавански синдром. Това беше от мен по темата, скъпи приятели, за Хавански синдром или синдром на Хавана, зависи как предпочитате да го наречете, как се развива, какви са предпоставките и каква реално е истината за този синдром. Преди да приключим с видеото, моля, харесайте и споделете видеото, за да може тази информация да достигне до повече хора. И не забравяйте, скъпи приятели, да се абонирате за канала в YouTube с натискане на камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам нов медицински материал. С най-добри пожелания, скъпи приятели, и до скоро!